отидете след Юли и ще ни снимате там. Люси, дай ги изчакаме малко. След това луча. Идо, меня. Люси, идвай, бе! То сте път колко яко, този път го скочих. Някакво много яко. Е, тук ще изчакаме. Аз съм първи. Ей, на виражи искаме една снимка, бате. Как залягам яко. Ще е много позорство, нали? Всички проти имат снимки на виражи. Аз съм първи! Не. Аз. И след това бързо на... Абе, отидете напърне. В YouTube, Не Facebook. прати ги на Мира, тя да обработи всичко, което имаме едно клипче цяло. Да, между другото. Как ще стане едно клипче? Как ще си като скок? GoPro-то. Да, но ясно. Колко ще... Ако си купиш някъде, ще намериш една така щипка, където се слага на каската, ще ти го давам. Не съм навид, че ще да има супер вието. Нищо му няма, той най-много да се откачи. Аз. Ми да, те са на... Ади, отивай долу! Ади, отивай долу! Клипче! Не, снимка, снимка! Абе, това направих. Ама искам аз да съм първи. Защото ти мога ме забавиш, а не трябва да си го възможно. Фаре някой да дава. Дай кала, вярвам в теб! А калата знаеш какво има? Такова за зимата, като тротинетка, където са ски. Знаеш колко е яко? Ще караме ли по клифта колела? Аре. Аз карах на Ники и беше яко. Давай, тръгвай. Брути, брути. Давай ти си. Гумата отиде. Нацепих след това, аз я прескочих, в смисъл паднах баш на нея и нацепих някакъв камък след това. Да, много са кофти тия камъни, аз само не спачвам. Да. Защо аз не спукам човек? А? Сега ще ходим до Ивана, ще му дам някакви пари, ще ми даде гума. Отивам към Иван, за да ми даде гума, защото спуках. Тръгна надолу.